Току-що Марица Пловдив победи Славия София с 3 на 0. Убедителен успех, за който огромна заслуга имаше и разпределителката Нелия Минчева. Как ще коментираш този матч? Еми, много добър матч. Между другото, Славия справиха много добре. Все по-добре и по-добре. Ние спазихме тактиката на треньора. Малко грешки в сервис, но за сметка на това много добре се изпълнихме абсолютно всичко друго практически, що се отнася до посрещане, до атака, блок. И така успяхме да ги надиграем с този резултат. 14 аса направи Марица в този матч. Да, определено имахме много силен сервис, но на моменти допускахме и грешки. Добре, които трябва да избегнем. Да погледнем напред, да тук без грешка Марица в лигата, но предстоят два много важни матча с ЦСКА и Левски. Да, определено е така, но това са матчове, за които сме се подготвили и смятам, че ще покажем това, което можем. Добре, благодаря, желая успех.